Критикирането на футболисти в други клубове, тяхното преминаване и така нататък. Симптоми, че не става дума за действителен трансфер, а за измам. Ами да. Добре, благодаря ви. Просто трябва да приключваме заради по-ограниченото ни време. Това беше приносът на Пламен Марков и Трифон Попов в разнищването на футболните афери от седмицата. Разделяме се съвсем за малко и после ви каня на срещата в нашето студио между полицаи и настръхнали хора от монтанското село Горно Церовене, където миналата събота 17-годишен младеж бе пребит до смърт от 4 разпасани мъже. Здравейте отново в Сеизмограф по BTV в събота при вечер. Мерили с различна строгост законът у нас за престъпници и са грешили полицаи. Това е същината на дискусията, която подхващаме сега в предаването. Преди да ви представя участниците в този конфликтен разговор, седмичните основания за него. След като изчакаха половин година, утре полицаите подновяват протестите си. Те настояват законът да предвижда по-строги наказания за посегателство срещу тях, както и свободно да развиват синдикална дейност. Ще подкрепят и колегите си, осъдени по делото Чората. Прави впечатление, че този път не искат по-високи заплати. В четвъртък премиера Бойко Борисов обеща защита на полицаите, но и сурови санкции за онези униформени, които престъпват закона. По-рано министър Цветан Цветанов заяви, че служителите на реда не бива да се притесняват от политическа намеса в работата им и че МВР е подготвил законопроект в синхрон с исканията им. Вицепремиера каза още, че разкриването на тежките престъпления в Ботевградско и Монтанско напоследък и засиленото полицейско присъствие по улиците са първите положителни резултати от предприятите реформи. Преди 10 дни за часове бе разплетено жестоко убийство в село Литаково. Там 3 мъже от ромски произход изнасилиха и насякоха 64-годишна жена, защото отказала да им даде работа или пари. Подобен ужасяващ случай разтърси по празниците и Горно Церовене, където група роми пребиха до смърт 17-годишно момче, понеже брулело орехи. Погребението му се превърне в митинг, но хората от монтанското село продължават да се страхуват, тъй като съда пусна от ареста единия от убийците. И така днес решихме да съберем в Сеизмограф готвещи се за протест утре полицаи и гневните, но и оплашени хора от Горно Церовене Монтанско. Предвожда ги кметът, господин Йордан Йорданов. Ето зад него са хората от Горно Церовене. А това е господин Лъчезар Серафимов, който е от управителния съвет на Синдикалната федерация на служителите от МВР. Зад него пък са негови колеги, полицаи и синдикалисти, служители на Министерството. Да. Здравейте, добре дошли в нашето студио. Здравейте. Господин Йорданов, това ли е първият толкова жесток случай във вашето село? Имали ли сте до сега други такива? Как да го нарека? Инциденти? Почти 2 години съм кмет на това село. Живеехме в много мирно село. С съдружие и с разбиране с ромите. Значи на 500 жители те са около 70 човека. Нещата потръгнаха така на лошо от тая година, 14 февруари. Така обичаме да празнуваме празниците си, което не е лошо никак. Тогава стана един скандал и тогава видях такава агресия, нечовешка агресия. След това говорих с тях. Защо? Какво поражда това? Нечовешка агресия у кого? От ромите към момчета. Тези, които си живеят отдавна с вас, така ли? Да. Те винаги са живели тук. Те са си потомствени. Значи, горноцеровчени. Никой не ги е делил по никакъв начин до този момент. Защото се появи информация, че тези убийците са пришълци, че са много пристигнали. Значи бащата на момчетата, които извършиха това деяние, се занимава с дърводобив. Втората му съпруга е от Вършец. И нейни роднини са фактически работници и помощници в този дърводобив. Те се настаниха в селото, понеже няма достатъчно домове, в един фургон живеят. Неколкократно правих забележки на Добрин, който се занимава с дърводобива, че просто хигиенните условия са... не бива по този начин. Една чешма за обществено ползване е превърната и в миялна, и в пералня. Дола, който е края на селото, е превърнат в тоалетна, не бива. А те имаха ли скандално поведение и преди
Никога не е имало такова. Не е имало такова Никога нещо. не е имало. Значи... Не сте имали поводи да сигнализирате някакви власти, общински, централна власт? Не. Никога не е имало. Живели сме в мир и съдружие. И миналата събота, казвате? Значи нещата тръгнаха от Трифон Зарезан. Тогава се появи агресията от тях. И от тогава нещата така набираха скорост и височина. Отправени са закани, дори да го кажа в пияно състояние в тяхна компания, нали, те се събират ромите. Вечер чували са съседите гласове като смърт на българите и така. И се стигне и до това нещо. Но не са причина орехите. Не са причина орехите, както се казва. Значи това бедно момче, беззащитно момче, почти мога да кажа без родителска грижа. Нищо, че има живи родители. Бащата помагаше му от нещо, но той имаше много приятелчета, както са моите синове, както са на хората зад мен, техните деца и така. Това момче трябваше да не каже нещо, което е видяло. Нека да ги чуем и хората, да всеки да каже по нещичко. Ще дадете ли микрофона или вие също сте отдарни? Не. Добре. Моля ви само по-близо микрофона до устата и да се представите. Аз се казвам Иван и съм от селото. Искам да кажа, че това нещо от 14 февруари натръгна бая добре така, от техна страна. Стана един инцидент, в който също можеше да има убийство. Те биха нейния син. Той беше паднал и беше припаднал. Значи все пак е имало и други конфликти. Имаше конфликти и конфликтите ще продължават, ако не се вземат мерки. А мерки нещо ми се вижда, че не се взимат. Добре. Но сериозно не се приемат нещата на сериозно. От кого? От полицията. Дори да кажем от държавата. Държавата не вижда ли, че... Тя полицията е държавна власт. Да. Тя не вижда ли, че постоянно стават такива конфликти от страна на роми, не само в Церона, ами навсякъде. Нека да чуем и майката на битото момче. Притеснени сме страшно много за децата ни. Дори моето сподели онази вечер: мамо, мен ме е страх да изляза. Събират се по 3-4 на групички и не смеят да се движат сами. Това е техно приятелче, убийство посред бял ден в 2:30 зад Стария съвет в един клуб, в който децата се събират. Страха на това дете не еднократно е споделяло как въпросния убиец Илиан Добринов ли беше, Данчо, го е заплашвал, беше му слагал един мут от кон върху гърба и горител по най-зверски начин, но хората от селото се страхуват да кажат, свидетели, хора. А детенцето идваше в къщи, играеха си с моето, с нейното, с неговото, събираха си и то по свой начин споделяше. Те с 1 година разлика, моето е по-голямо. И казваше: аз винаги съм му заптявала: Емчо, не дей, Любчо, иди, Лелю, разкажи на кмета, кажи на баща ти какво става, на полицая, на някой друг. То крие, дълбоко в себе си беше притеснено. Вие сте знаели. Добре, вие... Аз го знаех от моето дете. Полицейската охрана във вашето полицейска охрана в селото няма постоянна. Значи идват по сигнал, от време на време. Сигнала не винаги е на момента, когато трябва да е. Не се отзовават веднага, дори с час време закъснение се е случвало. Само да вметна, ако може. Значи полицейско присъствие имаме график. 2 дни в седмицата имаме полицай. За жалби, за оплаквания, за такива неща. Иначе комуникираме чрез телефон. Не мога да кажа, че когато съм се обадил, не са идвали, когато са ми били нужни, не са идвали. Нека да попитаме полицаите. Ето, те са тук. Така, първо да кажа моите съболезнования, да изкажа, ако мога, към близките и роднините. Подобни случаи имаме на много места, особено по селата. Сега така се запознавам и с въпросния случай. Подобен имаше някъде във Врачанско, доколкото се сещам. Тогава за един период от няколко месеца мисля, че се подсигури жандармерия, постоянно присъствие и пътна полиция. Непрекъснато, постоянно присъствие, докато нещата се изгладят. Подобни случаи има и на други места в страната. Не знам при вас защо не е решен по този начин случаят ви. Другото, което е, ако мога да ви попитам, предполагам и отговор е, че въпросният районен инспектор или полицейски инспектор или квартален, вече знам ли, объркам се от толкова абревиатури, и вие също, сигурен съм. Така е. За колко села отговаря?
Значи ние преминахме преди 5 години към община Монтана, а бяхме към община Георги Дамяново. Значи това през едно село на 11 км сме от Георги Дамяново, пък на 10 сме от Монтана. И в момента се обслугваме от полицията, която отговаря за община Георги Дамяново. Понеже от посока Монтана, Георги Дамяново, ние сме първото село и от тези полицаи от тази община отговарят за нас. В смисъл, един човек, възможно е да е просто по липса на кадри. Смятате, че заради липсата на кадри ли е? И не само. И не само, значи, превърнаха ни в писари. Районните инспектори, полицейските инспектори не могат да си излезат от служебните помещения поради факта, че изготвят седмичен график, месечен график, 6-месечен график, годишен график, планчета хиляди и така нататък. Превърнали са ни в едни бюрократи. Хората искат да работят, хората искат да са на улицата, но явно в министерството тези, които никога не са излизали, не са работили на улицата и не знаят как се работи на улицата, не измислят някакви подобни заповеди, някакви инструкции, които трябва да изпълняваме, без хабер да си нямат. Добре, защо да включите това, това, което казвате, са абсолютно така разумни наблюдения и доводи ваши, защо не ги включите в утрешните си искания? Така. Откакто е новото правителство на власт, чакаме да ни покани в съвета за социално партньорство. Там като синдикат тези въпроси ще бъдат поставени и доколкото разбрах при последната среща с двамата замминистри, съвет за социално партньорство трябва да има между 6 и 8 октомври. Интересното е защо до момента, повече от 2 месеца мисля, откакто е новото правителство, не сме поканени да участваме в съвет за социално партньорство като синдикат. Който беше създаден при предишния кабинет, пак след ваш натиск. Да, точно така. Протестен натиск, да. Смятам, че другите синдикати... Значи, утрешния протест е натиск срещу кого? Срещу новото ръководство или срещу някакви други власти и институции? Вижте, нека да не влизаме. Не мога да кажа, че е срещу новото ръководство или срещу съдебната система. Значи ние първо сме граждани на тази страна и изразяваме мнение. Да ги накарате да се задействат по-бързо. Абсолютно. Абсолютно. И това ще е начинът. Просто да светне жълтата лампичка. Жълта, червена или синя, каквито са ваши. След жълтата, дали ще бъде червена и зелена, вече хората ни не издържат. За 2 седмици имаме 3 човека, които са се самоубили. 3 човека, млади хора. Последният случай е в Бяла Слатина. Бог да го прости и колегата. Това защо се получава според вас? Явно има някакъв натиск. Явно нещо се случва. Явно има някакъв проблем. Защо ето тук случаят с кое беше... да не би проблема да е, че новото ръководство всъщност предприе едни доста така енергични мерки за ограничаване на, да кажем, корупционните практики, които знаем, че са разпространени сред част от вашите колеги. Дай Боже, ние ще помагаме с каквото можем да ограничим корупцията. Корупция, както съм казал и преди, ще има. Въпросът е да се ограничи в много малък мащаб. Само да ви дам пример. Непрекъснато се говори катаджи, там вземали пари, катаджи, там вземали пари. Де-факто, в нашата родна държава, катаджиите са 1200. С полицейски правомощия са 12 000 човека. Аджиба, ако тия катаджи толкова вземат пари, де проверете им имуществото, 1200 са. Има си начини как да се извършат проверки. Имаме инспекторат, имаме вътрешен отдел, който се занимава точно с това нещо, с тази корупция. Поставени лица, камери. Ние даже, стара наша идея беше на синдиката, ако е възможно в катаджийските, в патрулните автомобили да се поставят камери. Съставането на акта пред камера. Вземането на отношение, както сте гледали по филмите в щатите, пред камера. Нападение на полицейски служител, записано с камера. Но това дали би се приело от всички ваши колеги? Абсолютно. Няма спор, аз не знам някой. Да чуем и тези, които ви придружават, стига да искат. Тук микрофона къде е? Искате ли да добавите нещо към това, което казва господин Серафимов? Заповядайте. Да не оставяме колегите сами.
Искам първо да изкажа и аз съболезнованията си на хората от селото, които скърбят за загубата. Освен това, искам да ви кажа, по стар български обичай, както и за здраве, така и за образование, така и за полиция, се сещаме чак като имаме зор. Значи, чух, че този е спрял момчето, онзи е спрял момчето, или пък то само се е спряло, чак когато наистина дойде до много сериозен проблем, се опира и до нас. Какво бихте посъветвали тези хора? Само за секунда. Да. В същото време това е и обществен проблем, защото, както и за много други сфери, и за нас се мисли най-накрая, ние наистина между нас има престъпници, така е. Истински престъпници има. Залавят ги, осъждат ги, престъпници са. Но повечето от хората искат да работят. Но за нас се сещат само когато има наистина голяма нужда и веднага след това не забравят. Как да си вършим работата? Когато нашето място е далеч назад в обществения приоритет. Това е една от целите на утрешното събиране. Не само да ни защитят с някакъв особен текст закона, а просто работата ни да стане по-приоритетна в очите на обществото. Да получим някакво съдействие от него, както и ние му даваме всеки път, когато може. Би следвало, след като премиер-министърът на държавата в момента е бивш главен секретар на това министерство, а пък министър е човек, който е работил дълги години там и познава материята, и познава кухнята на министерството, да има някаква решителна промяна, някаква радикална промяна. Вие, уважаеми хора от Церовене, съчувствате ли на полицаите за техните проблеми? Какви изисквания имате към тях на свой ред? Господин Йорданов. За мен е така. Господинът е прав, че те са станали едни писарушки. Възоснова на една жалба, като дойде подадена при мен, нали, аз трябва да я предам на полицията, той вади едни тефтери, писане. Ами кога ще му остане време да обърне внимание на същността на проблема? Добре, верно, че каруцата се е обърнала, но след този кошмарен случай, вие какви искания имате и към кого? Аз се бих обърнал. Исканията са ми да имам полицай в селото. Защото няма контрола, който до момента успявам да казвам на тия младите, които са отвратени от случило и искат възмездие. Но не трябва да има такова. Обяснявам, че не трябва да има такова, защото това води до следваща жертва. Вярно ли е, че един от четиримата вече е пуснат? Пуснат е, разбира се. И тая сутрин, това, което е страшно и ме плаши, защото разговарях с бащата на тия момчета, които са убийци, и с неговия брат, този, който казва тия неща и смърт за българите. Не може така. Разговарям и те не осъзнават това, което се направи. В същото време това не е етнически конфликт. След като вие толкова години живеете заедно и нямате проблеми. И не разбирам откъде са, какви са причините за това озлобление. Някой го инспирира и трябва да се разбере откъде идва трябва, за това ще помоля. Ако трябва наново да се търси истината. Защо? Господин Серафимов, възможно ли е да има в всяко село полицай? А това би било най-доброто, защото това не е единствен случай. През последните години нашумяха такива случаи на беззащитни хора в българските села. Те на практика са оставени без полицейска защита. Хората се прибират и заспиват в страх дали ще се събудят на другия ден. Докато има доста служители, които в момента си седят по бюрата и взимат двойно-тройно по-големи заплати, отколкото един младши полицейски инспектор, няма да има. Непрекъснато се твърди, че полицията първо беше 63 хиляди, след това стана 55. Сега били 53 хиляди. Сега били полицията няма такова нещо. Сега ще сме 100 хиляди, защото ще влезе вътре гражданска защита. Там са волнонаемни, пожарната, колегите, синдиката, в които участите, волнонаемните, които са лица по трудово правоотношение и така нататък. Каза ви, 12 хиляди са. С полицейски правомощи. 12 хиляди. Дайте да видим колко села има в страната и да видим как ще стане това нещо. Значи, целта ни и идеята ни, освен всичко останало, каква е? Има невероятно много структури в това министерство, в които не се работи. Не се работи. Както един колега ми каза преди няколко дена, той се премести, не искам да му споменавам името, каза, аз питах го защо се местиш от тази служба на другата служба. Защото каза, аз, ако съм на тази служба, ще си тръгна сам. Ако обаче съм на другата, на която се премести човека, ще ме изгонят. Разбирате ли каква е разликата? Има такива службици скатани в нашето министерство, в които смея да твърда не се работи. Има хора, ще ме извиняват колегите, и аз един ден сигурно ще стана на тяхната възраст, ами с памперсите ще почнат да идат на работа.
да вкарат млади хора. За да почне да работи това министерство. Значи, вашето министерство за сетен път може би трябва да направим такава констатация в това студио, правена и сигурно в много други медийни студия, се нуждае от сериозна реорганизация. Абсолютно. И от една модерна реформа. Имаме още минутка, за да приключим. Господин Йорданов, вашите финални думи, апел, молба, заповед, както прецените. Значи заповед не мога да дам. Апела и молбата ми е, за да бъдем спокойни утре. Ако ни гледат, нека да намерят решение. Гледат ви. Ако нека не, да намерят, ще ви гледат след това. Дори към правителството се обръщам с молба. Защото спокойствие не виждам как ще има при това положение. Аз ви благодаря за този изключително откровен разговор. Пожелавам успех на протеста ви утре. Така или иначе контрата остава в политиците и в съдебната власт и се надявам тази палитра от изключително откровени мнения и изложени проблеми да ги улесни в трудните решения и отсъждания, които им предстоят, а пък те не са и толкова трудни. Ние с вас ще се видим след минути в зрителският хастар, когато ще се чудите отново дали да се смеете или да плачете.